Димитър Списаревски е роден на 19 юли 1916 година в град Добрич. Малко след неговото раждане града е окупиран от румънците, всъщност цяла Добруджа, Южна Добруджа, в който се намира той. И след нещастния за България Ньойски договор, той остава в пределите на Румъния. Бащата на Списаревски, Светозар, за кратко време работи като чиновник към местната община, но заради патриотичните си български виждания бива уволнен и той веднага разбира, че за него няма място в Добрич, който е под румънско управление. Затова семейството първо се мести в Лом, а след това идва да живее в София. Основно интересът на Димитър Списаревски към летенето се развива, когато той става ученик в втора мъжка гимназия в София и се записва в кръжока по аеромоделизъм. Там се запознава с основните принципи на летенето и решава, че иска да стане пилот. Когато завършва гимназията през 1932 година, става курсант в военното на Негово Величество училище. След 5-годишно обучение той го завършва през 1938. Малко преди да го завърши, заминава с още 14 юнкери за Германия, за да се обучават там на висш пилотаж, където минават няколко специализирани школи. Там всъщност Списаревски специализира вече пилотирането на изтребител, тъй като на този етап пилотите се профилират съответно дали да бъдат пилоти на бомбардировач или на самолет-изтребител. И Списаревски решава, че ще бъде пилот на изтребител. В края на 1942 година България обявява от началото само символична война на Англия и Съединените щати. Но от средата на 1943 година, за съжаление, тази война вече не е символична, защото след като съюзниците дебаркират на остров Сицилия, те вече имат възможност да бомбардират цяла Югоизточна Европа. И от този момент започват и бомбардировки над обекти в България, като още от самото начало те целят почти само да бомбардират цивилни обекти. Се насочим бровките към военни обекти, по някакъв начин да бъде нарушени военната инфраструктура на България, а целта е да бъде подкопан морала и вярата на българския народ. И за това всъщност тези бомбардировки са определени като терористични бомбардировки, защото те целят да убият и да ранят възможно най-много цивилно население. Бомбардировките
над България се извършват в голямата си част над София, съвсем логично като най-голям град и столица, в който е концентрирана цялата административна власт на страната. По времето на всички бомбардировки от средата на 1943 година до 9 септември 1944 година, при тези бомбардировки загиват около 2500 българи, над 5000 са тежко ранените. Специално в София 25% от сградите са абсолютно разрушени. Още около 30% са частично или по-малко засегнати от тези бомбардировки. През зимата на 1944 година особено се засилват рейдовете на американските и британски бомбардировачи. И при една от тези атаки на 20 декември 1943 година към нашата столица се отправят 70 американски бомбардировача Б-24 Liberator с охрана от около 50 до 60 изтребителя. За да защитят небето над София и българските граждани, от летище Божурище излитат всички налични по това време самолети. Винаги при нападенията над София численото превъзходство на врага е било значително. Често то е било 10, 20, дори до 30 пъти повече в самолети от тези на житниците на града, в лицето на българските пилоти. Това трябва да покаже каква храброст трябва да има един български пилот, за да тръгне на почти сигурна смърт срещу един многократно превъзхождащ го враг. Може да се каже, че тези пилоти, които са били тогава защитниците на София, са били едни съвременни рицари, които са се жертвали, за да защитят живота на мирните граждани под тях. Такъв е бил и Димитър Писаревски, който излита на тази дата 20 декември в един мразовит зимен ден, дигнат под тревога, заедно с неговия роляк, около 12:30 на обяд. Когато излитат, българските пилоти забелязват вражеската ескадрила, която се намира някъде над Витоша в посока над Лозен планина. Веднага българските изтребители се отправят към тях и ги атакуват. Това прави и Димитър Писаревски, който няколко пъти влиза в атака. В резултат на това, в един момент вижда,
че неговите боеприпаси са свършили, а на таблото забелязва и, че горивото му е почти на привършване. Съответно, той има избора да обърне самолета и да се върне съвсем невредим на летището, откъдето е излетял. Но той вижда, че това няма да спре вражеските самолети, които са се насочили към града и са готови да пуснат своя смъртоносен товар върху българите отдолу. Затова Списаревски взима съдбоносното решение, набелязва кой е водещия самолет на бомбардировачната ескадрила и с въздушен таран се врязва в него, отдолу идвайки, врязва се в корема на американски бомбардировач, при което, разбира се, неговия самолет само с него се взривява, но и американски бомбардировач се врязва и съответно е свален. По този начин геройски на 20 декември 1943 година загива капитан Списаревски. Частите от неговия самолет, заедно с неговото тяло, частите на сваления американски бомбардировач, падат в Лозенската планина, близо до село Долни Пасарел, където днеска се намира един кът за възпоменание, в който имам паметна плоча в чест на този български герой. Димитър Списаревски е един от българските герои, които трябва да помним. За съжаление, той е сравнително слабо известен сред българската общественост. В нашата история има много повече герои от тези, за които се учи в училище. Политически причини няма именувани улици и площади на много заслужили български герои. Нашата група рисува графити с цел да популяризира забравените герои на България. Трябва да отдаваме почет на хората, дали живота си за България и да взимаме пример от тях. Много често ни питат защо почитаме Списаревски, защо почитаме хора като него, защо
едва ли не си губиме времето или губиме ценно време, енергия и средства, за да възраждаме спомена, да пазиме спомена за такива личности от българската история. Живеем в времена, в които властва националния нихилизъм. Едва ли има друг период в историята, в който българите да са толкова смачкано самочувствие, да са чувстват толкова унизени и да са загубили всякаква национална гордост. Единственият начин да излезем от това позорно положение и България отново да бъде една просперираща държава с горд народ е, ако следваме примера на хора като капитан Димитър Списаревски. Защото една стара мъдрост гласи, че новите герои се раждат от спомена за старите. И именно ако следваме техния пример, техния завет и се стараем да живееме с техните идеали, техните добродетели, само така ще може да излезем от това пагубно положение и ще се спасиме като народ и държава. Ние почитаме много български герои. Не може да степенуваме героите, отдали живота си за родината. Димитър Списаревски обаче е от по-специално значение за нас левскарите. През 30-те години той е футболист на Левски и макар да не остава в историята с футболните си качества, той го прави по много по-впечатляващ начин. За болните времена, в които живееме, говори и факта, че дори такъв безспорен герой като Димитър Списаревски не беше пожален от това да бъде умърсен от хора с нечисти намерения и интереси. И неговото име беше замесено в един филм, в който по най-гнусен начин се опитаха чрез исторически фалшификации да принизат неговия подвиг и неговата личност, да го изкарат пияница, женкар, едва ли не да обяснат, че той съвсем случайно се е врязал в вражеския самолет, че това не е била неговата цел, че не го е направил съвсем съзнателно или че пък е бил пиян, докато е летял и го е направил. Това е, за съжаление, нивото, в което днеска живееме. И няма български герой, който да не е бил умърсен по някакъв начин от различни антинационални кръгове и личности. България, за съжаление, е управлявана от безродници, които всячески искат да заличат това, което е оставено от дедите ни. Статистиката е, че в Европа българите са сред най-ниска готовност да отидем на война. Няма ги вече хората като капитан Димитър Списаревски. Дойде ли ден, в който ще трябва да се брани родината, първите доброволци ще сме хората от стадионите. Ясно е, че ние като крайни фенове на Левски не се обичаме с феновете на другите отбори. Има моменти, обаче, в които безродниците, управляващи България, прекрачват една граница и тогава ние реагираме заедно. Показвали сме на какво сме способни в Катуница. Показвали сме на какво сме способни за вакъвските имоти. Показахме на какво сме способни в Асеновград. Ако
се наложи, ще го покажем отново.